Здравейте на всички и добре дошли в нашата закуска "Знание за закуска". Всъщност в нашата среща, която ще говорим за социалните мрежи и за това как институциите биха могли да имат по-добро присъствие в социалните мрежи. Аз се казвам Жустин Томс и се занимавам с дигитални комуникации от 25 години и ще споделя своите знания и опит съвсем накратко. Надявам се да е вдъхновяваща нашата среща и ще пием заедно кафе по време на тази нашата среща, за да може да се събудим и да натрупаме малко повече знания. Сега предполагам, че всички, които сте се събрали в тази закуска днес и всички, които ще гледате това видео, се занимавате с комуникации по някакъв начин в държавните институции, в различни места, които имат нужда да общуват с гражданите, и всъщност социалните мрежи, социалните канали са нашия основен в момента и доста важен канал, през който да достигаме до хората. Като моята основна задача днес е да ви вдъхновя и да ви насоча също вниманието към това, че присъствието в социалните мрежи е много важно, разбира се. Вие това всички го знаем и няма нужда да се повтаря. Но по-важното е, че присъствието в социалните мрежи не може да се изчерпва само с присъствието във Фейсбук. Нещо, което е доста ключово и важно за България, е, че вече всички институции, или да кажем изключително голяма част от институциите, по един или друг начин присъстват във Фейсбук. Някои го ползват малко повече като брошура, някои го ползват доста по-интерактивно. Наистина има институции, които великолепно се справят с Фейсбук присъствието си. Но искам да кажа, че годината е 2026 и вече съвсем не е достатъчно да присъстваме само във Фейсбук, защото ако сме само там, губим една основна част от нашите публики, нашата аудитория, а именно най-важната младите хора, защото знаете много добре, че младите хора не са в Фейсбук и това е категорично. А тази година, 2026 година, е годината, в която Инстаграм ще надмине по потребление Фейсбук. И точно и поради тази причина, и заради нуждата да общуваме и с младата аудитория, присъствието във Фейсбук е крайно недостатъчно и присъствието в Инстаграм трябва да се подсили. Така че всъщност, когато говорим за социални мрежи, те въобще не се изчерпват първо само с Facebook и Instagram и второ, само Facebook присъствие не е достатъчно. И сега мога да си представя как голяма част от вас казвате: леле, трябва още нещо да правим и така нататък. Истината е, че разбира се, всеки канал има своя специфика и различно съдържание, което следва да публикуваме на различните места, различни комуникационни задачи да изпълняваме. Но така или иначе има елементи, по които социалните мрежи си приличат и важното е да знаем как да поставяме едно и също съдържание в различните социални мрежи спрямо тяхната специфика. Така, например, във Фейсбук хаштаговете почти вече не са необходими. Разбира се, с хаштагове във Фейсбук бихме могли да сложим акцент върху нещо, бихме могли да свършим някаква по-специфична работа, като да направим името на цялата кампания да бъде по-видимо. Обаче в Инстаграм хаштаговете са изключително важни все още и Инстаграм самия съвсем наскоро лимитира броя на хаштаговете, които да се използват само до 5. Тоест в хаштагове трябва да използваме в Инстаграм със сигурност, но те не са 20, както беше преди, т.е. става по-лесно да бъде използван Инстаграма. При това визуалното съдържание, то естествено Инстаграм е много по-визуален, но визуалното съдържание може да се адаптира от Фейсбук много лесно за Инстаграм. Най-често инструмента, който се използва за това в днешно време, се нарича Canva. Той има и безплатна версия, има AI вграден в него и може много да ви бъде от полза за всички тези процеси. Добрата новина също, това, което касае обема работа, добрата новина е, че
и Instagram и Facebook се управляват от едно и също място. И това също нещо, което забелязвам, че при държавните институции не винаги се използва, а е изключително важно, за да може професионално да подхождате към присъствието си в социалните мрежи, а именно да използвате Business Suite. Business Suite е инструмент на Мета, който ни дава възможност през една точка да управляваме и повече страници, ако имаме, и повече ресурси като Мета. Знаете, че е собственик на Facebook и на Instagram. Тоест, ние от едно и също място с едно влизане бихме могли и да планираме, и да администрираме, да управляваме профилите си в Instagram и в Facebook. И моя съвет е, ако не сте започнали, задължително е да започнете да го използвате, защото също, ако използвате Business Suite, бихте могли различните служители да имат различни достъпи и да не се чудите кой кога трябва да публикува. Също така да можете да планирате напред публикациите си, така че да си оптимизирате комуникационната работа и процесите да текат много по-лесно. Тези тенденции са доста важни и Instagram наистина ми се иска да опитате да видите как работи за институциите и да схванете неговата логика и да опитате да го използвате именно през бизнес-чуто да го управлявате. Сега, ако говорим за активно присъствие, това са двата най-ключови канала, разбира се, за момента, но знаете, че особено за институциите, които се занимават и с международна дейност, които имат проекти, а предполагам, че повечето от вас работите и по проекти, знаете, че международната професионална общност, така да се каже, не използва Фейсбук и е много по-добре да се концентрирате и да опитате да присъствате дори малко по-скромно от към динамика, но да присъствате в LinkedIn. Защото LinkedIn е каналът, който е вече за професионално присъствие. В него динамиката не е толкова голяма, колкото в Facebook или в Instagram, т.е. броя на публикациите, ако говорим за Facebook и Instagram, между една до няколко на ден, в LinkedIn може да се сведе до една публикация на ден, дори може би една-две на седмица, но е хубаво да присъства вашата институция там, защото това показва, че сте сериозни и това показва, че наистина искате да се представите вашата институция на международно ниво, като спецификата за LinkedIn, освен честотата на публикациите, е, че не е хубаво да пишете само на български. Би било много добре, ако имате капацитет, ресурс, да пишете на български и на английски язик. Като тук вече идва и голямата иновация, която в последните месеци навлезе в ежедневието на всички комуникатори, които се занимават с дигитални мрежи, а именно иновацията и използване на изкуствен интелект. В този смисъл не си спестявайте работата с изкуствен интелект, напротив, разучете как той работи и как може да ви помага, защото особено, примерно, за превод на съдържание, което вече сте направили, за обработка на визии, той би могъл да е изключително голям ваш помощник и да направи работата ви наистина удобна, бърза, по-добра, по-професионална, дори по някакъв начин, защото присъствието на английски език е повече от необходимо в някои места, знаете, особено когато се работи по проекти, а изкуственият интелект би могъл да ви направи така, че да пишете без да се съмнявате в правописа и също да структурира изреченията по такъв начин, че да бъде по-добре прието. Разбира се, в времето се развива слепота, ако хората развиват слепота или пък се дразнят, ако съдържанието е изцяло AI генерирано. Затова и казвам, че най-добре е да го използвате в хибриден вариант, т.е. той AI само да ви помогне да създадете някакво съдържание, а пък вие все пак да го прегледате и също вие да му дадете основата, да му дадете текста на български език, например, и той само да ви помогне да го оформи или да ви го преведе. Както и за визиите, примерно да изчистите визията от към, примерно, някакъв бекграунд, някакви рекламни съобщения, ако има, които не искате да публикувате и така нататък.
Следващото нещо, което е хубаво да си предвидите, е да имате YouTube канал. Аз предполагам, че голяма част от вас също вече имате YouTube канал, който обикновено така стои малко по-статичен и малко по-встрани от целия комуникационен микс. Но YouTube е също интересен канал, защото него можем, за разлика от Facebook, Instagram и LinkedIn, които са бързи канали, YouTube бихме могли да го ползваме като библиотека, като място, като склад, в който си съхраняваме по-дълго съдържание, което трябва да живее по-дълго. Разбира се, това може да са и по-кратки видеа, защото вече има възможност в YouTube да има по-кратки видеа, но и всъщност ако правите по-кратки и по-динамични видеа, като за TikTok, Instagram, Facebook, бихте могли да ги публикувате задължително, всъщност е добре да ги публикувате и в YouTube, за да пълните там като библиотека, защото знаете, че всъщност голямата слабост на социалните мрежи, че съдържанието, което създавате с голяма любов, то бързо се изтича, така да се каже. Хората, за жалост, не могат да скролват назад и да го търсят. Така че YouTube се води канала ни за по-бавна комуникация и съм убедена, че по различни проекти имате възможност да правите видеа. Може да бъде от някакви работни срещи, може да бъде някакъв лайвстрим, който правите от някакъв концерт, например, или нещо друго като събитие. Хубаво е да не забравяте да си ги качвате в YouTube, за да може да си създавате и архив от една страна, от друга страна да сте прозрачни и тази информация да е достъпна и за вас самите във времето. В този ред на мисли, най-добрият комуникационен микс, ако бих могла така да обобщя в края на срещата ни, е, че е добре да имате разнообразни канали. В никакъв случай социалните мрежи не се изчерпват само с Facebook, но освен това тези канали да имат специфично за тях, за всеки един от тези канали съдържание, съответно с различната аудитория. Ще говорим различно с Facebook, е най-широката ни аудитория, но там са малко по-възрастните хора. В Instagram ще говорим основно с млади хора, там трябва значително по-визуално да бъде съдържанието. В LinkedIn само професионално, основно към партньори насочено на български и на английски език, и в YouTube цялото видеосъдържание, което ние бихме могли да го пазим като склад и да реферираме от време на време, без значение всъщност дали са кратки видеята или са по-дълги форматите. Хубавият микс изисква всички тези канали да бъдат упоменати на вашия уебсайт, разбира се, и също съдържанието от тях, за да може да живее по-дълго, задължително първо да бъде поместено на основния ви уебсайт и след това да бъде мултиплицирано в различните канали. Също така е хубаво да не се изключвате от интеракция с аудиторията. Напротив, знаете, че силата на дигиталните мрежи и на социалните мрежи е двупосочността на комуникацията. В този смисъл е важно, ако някой ви пише или ако можете вие самите да измисляте начини, в които вашата комуникация да бъде двупосочна. Т.е. хората ви отговарят нещо, а пък вие съответно ви питат нещо, вие трябва да им отговаряте, трябва да влизате в интеракция. Знам, че това е допълнително също като ангажимент и може би не винаги приятно, но една подсказка съвсем в края, ако мога да дам, една важна подсказка е да имате много добре описани правила за комуникация и на вашия уебсайт да са публикувани и в социалните мрежи и там да поставите границата и да кажете да, ще бъдат трити всички съобщения с реч на омразата, например, или пък които съдържат нецензурни думи. В този смисъл модерацията на коментарите в социалните мрежи може да бъде относително по-лесна и значително по-продуктивна, защото пък от друга страна тази двупосочна комуникация, която имаме в социалните мрежи, е важно да бъде насърчавана, за да може да увеличаваме обсега на хората, до които достигаме. Така че направете си правилник, публикувайте го, когато триете по коментари и след това нещата ще се случват по-лесно и за вас и няма да се притеснявате от тази двупосочна комуникация. В общи линии това е всичко, с което исках да споделя в тази наша закуска за знания.
знания за закуска всъщност и се радвам, че имахме възможност да сме заедно. Оставам на линия, ако имате въпроси, разбира се. И много ви благодаря за вниманието. Силата на социалните мрежи е голяма, не бива да ги отричаме и силно се надявам всички институции да успявате да използвате социалните мрежи наистина добре. Много ви благодаря и желая хубав ден и от мен. Всичко хубаво!